Значи лекцията е разделена на две части. Ще се постарая да минем сравнително бързо по материала. А след това, който има желание, можем да продължим с свободна дискусия. Значи лекцията е за математиката, за обучението по математика. И поставил съм две изразителни заглавия, които дават някаква представа на смисъла на нещата. Математиката, това е откровението за Бога Създател. И второто подзаглавие, това, което можем да кажем за математиката, което можем да разберем за математиката, е, че видимото стана от невидимото и без него не е станало нищо от това, което е станало. Твърде библейска звуча, нали? И ако се замислите какво третира математиката, всъщност ще разберем, че тя е точно това. Тя е откровение, тя е послание, което Бога Създател не дава за нас. Как всички неща, които ги имаме в Вселената, се събират в една единна логична система за разбиране. Нека започнем с това, защо учим математика. Значи, правилната мотивация за да учим математика с децата си вкъщи, първото нещо, което искам да им покажем като християни, е именно това, че видимото дойде от невидимото. Математиката с годините това го показва прекрасно и го илюстрира прекрасно. Вземете най-простите неща, ето ги три шишенца. Това, което казахме три. Понятието три, понятието измеримост. Три шишенца наредени едно до друго. Разположение. Понятието пространство. Трите шишенца стоят едно до друго в равнината. Но чашката, поставена до тях, е по-ниска. Евклидово пространство. Всички неща са разположени в три... ние възприемаме нещата в три измерения. Идеята за евклидовото пространство. Защо щом има две измерения, има и три измерения. Оттам предполагаме, че има и четвърто измерение, което можем да се досетим за него. Времето. Развитието на нещата в пространството и времето. Стигаме и пипваме неща, които ги осъзнаваме, които разбираме същността им, но не можем да ги пипнем. И какво е след това? За хората, които имат този абстрактен начин на мислене. Математическата индукция. След като има 2, 3, 4 мерно пространство, защо да няма едно мерно пространство? И когато започнем да говорим за по-сложните материали в физиката, виждаме, че той идва съответно на мястото си. Всички неща идват на мястото си. Дори има неща, които не можем да ги пипнем, дори има неща, които не можем да ги наместим в реал, в света, който го усещаме, пипаме, а те имат реално и практично значение. Да кажем комплексните числа. Всеки един, който се е занимавал с радиотехника, който се е занимавал с изследване на звукци, на вълни и така нататък, на него му е ясно значението и мястото на теорията на комплексните числа. Или това беше една кратка илюстрация за това как видимото идва от невидимото. И за това, което виждаме зад него, има цяла невидима вселена, която е общополагаща за всички неща. Или математиката е наука, която се занимава с правилно разбиране за реалността. Тя ни води, тъй като води към обща същност на нещата. Дали ще броим шишенца, дали ще броим царевица, чанки, хора, събития във времето, ние броим. Дали ще използваме едно уравнение, с което ще смятаме едно, второ или трето нещо, ние използваме принципи, които водят към една обща същност. Значи математиката сама по себе си, човека, който се занимава с математика, стига сам до извода да... Бог чрез математиката ни води до извода, че има един Създател.
идеята за Вселена, англичаните го казват по-точно Universe, единно, едно, не Multiverse, не множество, множество богове, множество възгледи, а имаме единното начало. Математиката, чрез това, което ни открива като принципи, които можем част от тях да ги пипнем в реалния живот, тя ни води директно към Бога Създател. Защо учим математика с децата ни? Значи, тя създава представа за абстрактните неща, за абстрактния свят. Математиката ни преселва на едно по-дълбоко ниво в нашите разсъждения. Значи, ние започваме да синтезираме изводи и да анализираме идеи. Значи, нашето ниво на познание започва да има много по-дълбок и по-обхватен характер. Значи, ние не се удовлетворяваме на начина, по който животните познават, като се блъснат в нещо, като видят нещо. Ние започваме да намираме същността на нещата. Ние почваме да виждаме в една по-дълбока перспектива. Ние започваме да се доближаваме до мислите на Бога Създател. Разбирате ли от теологична гледна точка дълбокия смисъл да обучаваме децата си в математика? Няма човек, истински математик, който да се е докоснал до същността на математиката и да е разбрал философията и да не е достигнал до идеята за Бога. Идеята за опониране на Бога Създател е ирационална, а не е идея, която подлежи на доказване. Вярването в еволюцията е въпрос на решение, а не на наука. Тъй като на нас не ни е удобно да бъдем отговорни пред Бога Създател, затова ние ще казваме, че такъв Създател няма. Тъй като на нас не ни е удобно да виждаме единното начало, боравейки с математиката, не ни е удобно да виждаме Бога в цялото творение присъстващ, не искаме да се занимаваме с Божията тояга, правим като Щраус, скриваме си главата и казваме, че няма Бог. Така. Нещо друго, което е много важно, когато учим децата си на математика, което хората, които са занимавали повече, по-дълго време с математика и са обучавали други хора, го разбират много добре. Обучението по математика формира една много важна черта на характера на хората. Постоянство. Няма по-добър начин да научиш едно дете на постоянство, освен с обучението по математика. Там последствията от неученето и от неразбирането идват много бързо. Всички неща са взаимно свързани. За да стъпиш на следващото ниво, трябва да си бил на предходното. И цялото обучение по математика представлява една верига. Една верига, която и никче да я избиеш, нали се сещате как представете си го на едно колело, като завъртите педала, какво ще се случи? Което и никче да избиете. Следващата причина да учим математика, която е една от най-важните, придобиване на практични умения в живота. Ще ми ли, не ще ми харесвам или не харесвам математиката, тя е такана в всяка една област на живота. Като седнем да делим сладките, братчета и сестричетата, трябва да ги изброим. Защото празния корем показва, че са били разпределени несправедливо. Вие изядахте сладките, аз не знам да проема коремчето ми скърца. Като отидем в магазина да си купим домати, краставица, хляб или каквото е, трябва да можем да си направим сметката. Като вземем да си направим едно такова столче, трябва да знаем мерните единици, за да може да се отрежем материалите толкова, колкото ни трябват. Когато пораснем повече в разбиранията ни, почнем да учим електротехника, почнем да учим механика, почнем да учим коя да е област от физиката и от химията, отново се сблъскваме с математиката. Всяко нещо, което е свързано с природните науки, които обясняват Божието създание,
неминуемо в същността си водят през математическите принципи, водят до Бога Създател. И тъй като ние не сме имагинерни същества, а сме облечени в плът, живеем в реалната земя, занимаваме се с реалните проблеми, за нас е неизбежно тези същностни принципи да не достигат до нас. Ние всеки ден се занимаваме и ние трябва да научим децата си. Те трябва да придобият тези практични умения, за да могат да ползват математиката там, където им е необходима. Математиката говори твърде много за характера на самия Бог. Че нещата са взаимно свързани и съставни. Че нещата имат съответно причинно-следствена връзка помежду си. Втора точка. Християнска апологетика в областта на математиката. Айде сега да в късните доби да раздвижим малко ума. Задавали ли сте си въпроса защо математиката работи? Защо въобще е възможно? Нали всички езичници казват, математиката няма нищо общо с Бога. Аз вярвам в математиката, не вярвам в Бога. 2 и 2 е 4. Защо това нещо, като го пуснем така и винаги пада надолу? Нали тяхните предпоставки за живота, че нещата се случват случайно? Как този, който вярва в случайността, може да обясни, че това нещо 100 000 първият път няма да тръгне нагоре? Нали вярва? Нали? Познаваме емпирично. Бога Създател е постановил общовалидни принципи, чрез които Той еднозначно и еднолично управлява цялата Вселена по един и същи начин. По съвършената милост на Бога Създател, тези общовалидни закони, които ги откриваме и описваме чрез математиката, те работят постоянно и винаги. И това дава възможност на цивилизацията, създадена по Божия милост, да преоткрива Божиите принципи, да твори и да създава. Може ли да си представите, ако гравитацията в момент тръгне да действа наобратно? Какво ще се случи? Един двигател как би работил? Можете ли да си представите, ако един закон в физиката, ъгъла на падане и ъгъла на отражение са различни за една радиовълна, какво ще стане с пътниците, които са на небесата? Мога да дам хиляди такива примери. Математиката работи, защото зад нея има един Бог Създател, който е постановил единните принципи и непроменимост на средата. И вярата в Бога Създател като основоположник на истинските принципи ни дава възможност да говорим за математическа наука. Тоест, ако вие задраскате Бога Създател, искам официално да ви помоля никога да не говорите за математика. Никога не ми казвайте, че науката противоречи с Бога, работа 2 плюс 2 е 4. Нито може да кажете без Бога какво е 2, нито може да кажете плюсто въобще какво означава. Синергичният ефект в икономиката, 2 плюс 3 не е 5, а е 8, в зависимост от силата на фактора. Защо ще ми убеждавате, че 2 плюс 3 е 5? Айде да продължим нататъка. Математика и апологетика. На какво се базира геометрията? Ще ви карам да участвате активно, за да може по-лесно да си обясним нещата. Вие, това е добре за вас като родители, за да може когато учите децата си да имате по-далечни предпоставки, по-обхватно виждане. Как започва геометрията? Учим и не. Учим сметки, които са до четвърти клас, след това почваме да разделяме алгебра и геометрия. С разливите в ним. Теорията на геометрията. Значи, ние започваме с аксиоми. Какво представлява една аксиома? Аксиомата дефинира какво? Дефинира първичните понятия. Аксиомата е съждение, което се приема на готово и не се доказва. Ето една аксиома. Всяка права представлява непразно множество от точки. Това нещо никой не го доказва. Това е основен постулат. Ето ви друга аксиома. Ако имаме една права и една точка, през тази точка минава единствено и само една права успоредно на първата. Това също е аксиома. Хайде сега да включим нормална теология. Как наричаме теологично понятието аксиома? Дедукция. Предпоставка. Точно така.
Айде сега не ми казвайте, че когато говорите за математика, стъпвате единствено на фактите и много разбирате и познавате и оттам нататък синтезирате изводи. На какво стъпва математиката? На презумптивна логика, която е дефинирана в презумптивната апологетика, говорейки на богословски език. Ние тръгваме от определени презумпции. На базата на тези презумпции тълкуваме фактите, които емпирично откриваме, това за което ви говорих, без да има... като отчитаме гаранцията на Бога Създател за постоянността на средата, че това винаги така ще се случва. И с тези презумпции правим съждения и заключения, които отново ни водят до презумпциите, от които сме тръгнали. Значи, ти като започнеш още да говориш за математика, ти най-напред стъпваш на презумпции. Стъпваш на неща, които никога не се доказват. Тези неща ги приемаш априори за верни. И твоите съждения са постприори на базата на тези презумпции. Ти не можеш да избягаш ти, за да говориш въобще за математика. В крайна сметка, стъпваш на презумптивната апологетика. Ти така дефинираш самата математика в крайна сметка. Ти решаваш диференциалните уравнения, но като тръгнеш да разплиташ нишката назад и надолу, най-накрая стигаш до първичните понятия, а тия първични понятия ти ги вземаш на вяра. Значи, в историята на математиката това се вижда много добре. Ето ви едно извращение, геометрията на Лобачевски. Тя нарушава идеята за евклидово пространство. Тя казва така. Тя стръгва от друг постулат, от друга презумпция. Говорим чисто за презумпции. Не говорим за емпирични наблюдения. През една права и една точка минават N на брой прави, успоредни на дадената права. Тук трябва да има дъска и формули, за да понапишем доста неща. Но чрез постулата на евклидовата геометрия ние доказваме, че сбора от дъгите на триъгълника е 180 градуса. Ако си представим един триъгълник, и една права успоредна на едната му основа, вътрешно късите ъгли плюс горния заключен ъгъл, трябва да е 180 градуса. Но ако вземем постулатите на геометрията на Лобачевски, мога да ви докажа веднага, че сбора от дъгите на триъгълника е повече от 180 градуса. Математика е емпирично, нали? Все математика. Всичко е безкрайно вярно. А защо едно и също нещо доказваме две различни неща? Защото тръгваме от различни презумпции. Къде отидаха фактите? Нали фактите са едни и същи? Триъгълникът е нарисуван на дъската. Както каже един мой професор, математиката е правилно разсъждение върху неправилни чертежи. Тук е мястото да кажем също, че знание без откровение, дадено от Бога, е невъзможно. Математиката, след като е толкова логични, хората откриват емпирично, защо не са написали всичката математика наведнъж? Света е създаден наведнъж. Ние имаме целия свят. Защо математическите закони, които са общовалидни и работещи, Бог има милостта да ги държи да работят винаги по един и същи начин, умните езичници не са седнали да ги напишат. Да напишат 417 тома и да пишат отзад, повече математика няма. Май нещата не стоят по този начин. Май откровението предхожда математиката. Математиката е нагледно академично откровение за Божия характер, за Божиите намерения, за начина по който Бог единно управлява цялото творение. Прогресивното разбиране на творението е свързано с прогресивното познаване на Бога. Знанието и растежа в познанието на математиката е свързано с Божието откровение. Математическото познание е свързано с Божието откровение. Това е причината, поради която то расте съставно в времето. Или, ако трябва да обобщим, и ще минем на следващата тема, на следващата част, която е по-лека. По тази част има много неща, които можем да говорим, но те са на друго академично ниво и са свързани с задълбочена подготовка и необходимо повече време. Ако трябва да кажем нещата, трябва да ги синтезираме така. В основата на науката стои откровението от Бога за себе си в хората.
на базата на което те формират правилните презумпции. Правилните презумпции са съждения на вяра. Те се дават от Бога и Бог ги поставя в нашите сърца. Никой чрез собствена мъдрост не е опознал Бога, дефинирал Бога в резултат на което да повярва в Него. Процесът е доста по-различен, той е обратен. Бог решава да открие себе си на хората. Тъй като хората са паднали същества, това което четем от Божието Слово, Бог променя същността им, оживява ги за живот. Бог ги съживява от собствения си дух, в резултат на което те откриват Божията същност, в резултат на което те изповядват Бога и се обръщат към Него. Той е написано в Словото много точно и ясно. Не вие избрахте мен, но аз избрах вас. Мъртвият човек не може да вземе сам по себе си решение да се съживи. Вие, които бяхте мъртви в прегрешенията, вас Бог съживи за вечен живот и така нататък и така нататък. Значи в основата стои откровението от Бога. На Него, едва тогава върху Него стъпва емпирицизма, т.е. това, което пипваме, това, което наблюдаваме, върху този емпирицизъм стъпва нашата логика, тръгваща от презумпциите, които Бог е дал на нас. Чрез тази логика ние синтезираме изводи и тези изводи, логически свързани с нашите презумпции, правят наука. Това е реалната картинка за създаването на дадена наука от епистемологична гледна точка. Това, което учат езичниците, тъй като те имат морален проблем, те се разгледат с Бога авансово и те казват, тъй като на нас не ни харесва да има Бог, значи ние казваме няма Бог и ще търсим начин, по който да го елиминираме от творението. И затова вече нещата стават, ще ги дефинираме по друг начин. Правим едно разделение. Значи имаме емпирицизъм, сляп емпирицизъм, пущаме го това нещо пет пъти, на базата на което правим логически извод. Но обяснихме защо това нещо не работи, защо това нещо не е вярно. Значи емпирицизма сам по себе си не може да създаде логика. Следващото нещо, емпирицизма сам по себе си също почива на презумпции, но тези презумпции са скрити. И тогава те казват, тъй като са избрали предварително да изхвърлят Бога Създател от науката, казват, християнската вяра е густо за душата, тя няма нищо общо с реалния живот. Така е, те и много християни го казват също, че християнството е за душата и религията е за душата. И слагаме вече стената. От едната страна имаме емпирицизъм, езическа логика, допълнена в тайна, скрити презумпции. И отгоре слагат наука. От другата страна имаме душевни усещания, християнска вяра и религия. Това е неправилният модел. Хората, които познават Бога и четат епистемология, значи мога да ви дам фундаментален труд, ако имате желание да четете и искате да имате разбиране за нещата в дълбочина, това е книгата, от която се нуждаете. Значи това е християнска теория на познанието от Корнелия Зван Тил. Значи има на английски, имаме желание да я приведем на български, но все още не сме успяли да го направим поради ред причини. Значи това е фундаментален труд по епистемология. Книгата не е лесна за четене. Ще трябва върху доста неща да помислите и ще ви се налага да се връщате отново и отново. Но нали казахме така, трудните неща правят добър характер. Четенето на трудни и качествени книги са нещо, което ще ни направи да имаме дълбочина. Нещата, които са по повърхността и по протечението, вие ги знаете, кои са, аз няма да ги дефинирам официално. Така. Тук е мястото да ви препоръчам и още една книга за математиката. Тя не разглежда толкова епистемологично проблема, но дава сравнително добра основа. И човек, ако учи епистемология и апологетика и има поглед, съответно прочете тези неща, може да задълбочи своето познание и да преосмисли своето разбиране за математиката достатъчно добре. Значи математиката мълчи ли Бог? Is God silent?
Значи, раздели в математиката и етап в математическото обучение. Значи, един етап аз го наричам въведение, втория етап го наричам елементарна математика. Елементарна в смисъла на основна, базова математика за елементите, а не проста математика, не елементарна в смисъла на лесна и проста математика. А математика, която дава елементите, за да може да синтезираме математически изводи със съответните приложения. И третия етап в математическата наука, наричаме университетската математика, която е на която е всъщност практика и приложение на математическата наука. Започвайки да работим с нашите деца, ние започваме с въведението в математиката. Значи, това, което трябва да имаме предвид при обучението по математика, ние вървим от конкретното към абстрактното. А, много интересно нещо, малко отклонение, ще се върна в мисля. Бог обича да се шегува с всички, включително с езичниците. Задавали ли си някакви въпроси, какво означава теорема? Всичките тия, които се тупат по гърдите, че не се занимават с Бога и че математиката е във връжда с Бога и с християнската вяра, те го доказват с теореми. И сами го казват. Ние логически ги извеждаме нещата и имаме теореми. Тео, какво означава? Бог. И рема. Рема. С откровение от Бога. Значи те с откровението от Бога твърдо знаят, че няма Бог. Айде сега кажете, Бог няма ли чувство за хумор? И всичките тия така дебелоглави язичници, които нямат основата на математиката, значи презумптивната апологетика, значи всички те смело с откровението от Бога доказват, че няма Бог. Е, Бог има чувство за хумор. Даже им го е сложил в устата и те го казват това нещо. Как беше? С очи ще гледате и никак няма да видите. С очи ще чуват, ще слушате и никак няма да чуете. Защото Бог е направил ушите им да натегнат и Бог е затворил сърцата им, за да не би да се обърнат и той да ги изцели. Това не е ли гротеско? Практичната концепция. Как започва математиката? Царевица и шамаре равно на обучение по математика. Но така. Донесите една купчинка царевица, айде сега разделите една купчинка тук, айде сега изброй ги. Толкова и толкова какво прави? Колко пъти те питаме, защо толкова ми дигаш нервите? Не можеш ли две купчинки да изброиш? Праса или шамар? Ще учиш ли, ще работиш? Ще учиш ли? Шабачкаш ли? Или шабачкаш? Или шабачкаш. Значи царевица плюс шамаре е равно на математика. От конкретното към абстрактното. Не така беше. Боя какво беше? Той изгражда, той не е да разгражда. Боя не е да разгражда, боя е да изгражда. Значи, започваме с реални конкретни неща. Започваме с бобчета, царевички, купчета. Кестени. Да, кестени шамари също е успешна. Успешна концепция в математика. Пластмасови топчета, купчета и други. От тези конкретни неща вървим към операции, чертежи, формули, синтез на изводи, индукция, дедукция и теореми. Така, във въвеждащия курс, какви понятия създаваме в научаваме децата? Понятието число. Значи, много лесно се учи математики, ако държите нещата близо, в начало, значи въвеждащото ниво, вашата цел е да основната посока, в която вървите, да покажете на децата, че зад видимите неща стоят невидими. Значи, тук е мястото, което говорим за бройки, числа, говорим за цветове, говорим за форми. Говорим за аритметика, говорим за наблюдения. Наблюденията водят до статистика, статистиката води до обобщения.
тези всичките елементарни неща, които ви казах, които имат две страни. Емпиричната страна, която се пипва, невидимата страна, която ни води вече към синтез на логически изводи, и това е пътечката към абстрактното, в крайна сметка ни водят до задачите с думи. Значи това е посоката, която прави въвеждащия курс по математика. Кога може да започне да се учи с едно дете? Всякога. С вашите малки деца, които едва говорят. Започвате да им показвате цветове, започвате да им показвате форми. Започвате да ги карате да търкарят кръгли и квадратни предмети. Започвате да ги питате защо едното трака, а другото не трака. Вървите от емпиричните неща към обобщаващата логика с времето и с нивото, с което върви самото дете. Първият етап от обучението по математиката се развива с аритметиката. Тоест, когато стигнем до идеята за число, доколкото може да стигнем, значи изброима същност, 1, 2, 3, 4, 5 неща, това беше царевица, кестени и шамари. Ако не можем да броим кестените, може да броим шамарите. Това не го казвате на никой. Кръга на шегата, разбира се, за шамарите. Но значи, това нещо работи, това формира в децата разбиране за математиката. Какво се пише? Мога да ви кажа, че метода с шамарите е успешен. Аз като малък въобще математиката не ми беше силната страна, когато бях в първи клас. Едни лалета ми ги наливаха в главата няколко часа и аз няколко пъти като идиот казвах, че не мога да разбера за какво става въпрос. И ги носеше чичкото, и ги връщаше чичкото, и ги взимаха, и си ги даваха в градината, и ги обясняваха по един и по друг начин. И кестени, и царевички вроихме, и моя милост не става и не става, при което майка ми излезна извън кожа от цялата работа. При което като ми откърши един шамар... Скърши го шо? Не, удари ме на паметливия нерв. И оттам нататък вече въпроса с математиката тръгне като помет масло. Така че затова казвам кестени и математика, но това нещо ми спекулирайте с него, с вашите деца може да не работи. Малко бой съм я. Аз тъй научих биологията, тъй че работи. Ето виж, предещата потвърдени, какво беше от 2 или 3 свидетели. Значи виж, доктора биологията е научил така, така че работа с боя не е съвсем излишна, значи върши работа. Така. На следващия етап, значи това... Тук трябва да кажем следното нещо. Всички деца са различни. Всяко дете се развива по различен начин, има афинитет към различни неща. Тук индивидуалният подход може да ви дойде на помощ. Не е необходимо да форсирате вашите деца. Нещата, които вървят бавно, ги изчакайте. Спомнете с това, което ви казах, като започнах лекцията за математиката, за веригата. Не оставяйте вашата верига да се скъса или да има дупчици или щивчета, които да ги няма. Може да я плетете бавно, но слагайте всяко едно щивче на мястото му. Защото иначе става като къщата построена на пясък. Това в математиката е изключително вярно, изключително работещо. Едно нещо не поставя нещата, всички неща са взаимно свързани, всяко едно елемент. Съобразявайте се с индивидуалните възможности на детето. Докато едното нещо не го завършите, не преминавайте към следващото нещо. Математиката е наука, която изключително много се вижда индивидуалния подход. Как беше в държавното училище? Всички влизат различно умни и излизат еднакво прости. Всичко се подравнява се по най-ниско. Всички влизат с... Защото най-глупани не могат да го изпънат. Обаче това, който е умен, могат да го затъпят. Като са подали едно и също, едно и също, едно и също нещо. Значи не губете времето на вашите деца, ангажирайте напълно капацитета им. Доколкото могат да възприемат, ангажирайте го на максимум и малко повече от това, което могат. За да може да има стремеж за развитие. Не им губете времето с неща, които ги знаят, да ги повтарят наново и наново и наново, тъй като математиката е много дълга наука, в нея не имат 15-20 години работа, за да разбереш за какво става въпрос. Говорим за висшата математика.
не им губете времето да учат един същи неща на едно и също ниво и да ги затъпявате. Ангажирайте капацитета им на техните максимални възможности. Домашното училище дава изключителна възможност за такъв тип работа, за индивидуалния подход. Това, което върви бавно, го правете бавно. Това, което върви по-бързо, детето му се отдава, го правете по-бързо. Следващия важен акцент в обучението по фундаментална математика. Умението за синтез и формиране на логика. В математиката няма неща, които се случват на изуст. На всяко нещо, което е логика от второ ниво, последва на базата на приетите презумпции. Всички неща, които са аксиоматично приети, на базата на тях доказваме всички съждения. Значи, когато започнем да учим фундаментално по основната математика, това трябва да бъде основен принцип при обучението. Математиката не е заклинание. Вие не може да отидете напред и да разбирате математиката без да направите това нещо. Значи, това нещо е отражение пак на Божията реалност, че света е причинно-следствено свързан. Единните принципи на управлението на Вселената, отразено в математическите закони, правят същото нещо. Те са единно свързани на базата на първите презумпции, които се приемат с вяра. Важен момент по обучението в фундаменталната математика е да доказвате всеки един нов теоретичен материал. И тук е мястото, където започват да идват теоремите. Ако сте свършили работата по апологетика, по презумптивна апологетика, те вече с отворено сърце ще пеят и ще знаят какво е тело и какво е рема. И какво е математика и връзката на нещата, тяхното единство. Тук се разделя математиката на две части, алгебра и геометрия. Като алгебрата се занимава с степенуване, рационални изрази, ирационални изрази, логаритми, характерните числа. Значи, характерните числа са директно откровения за Бога. Те не се случват случайно, числото пи. Това е първият въпрос, който може да сразите всеки язичник. След като нещата са случайни, защо дължината на всяко окръжност, измерена с конец, отнесена към разделена на нейния диаметър, прави 3,14159261135 14 и така нататък, и вие не можете да го кажете колко, като се наричате математик, до къде свършва и за всички окръжности това нещо е вярно. Къде е случайността като движеща сила в науката? Всички ре, всяко едно кръгче го заграждаш, имаш един конец, измерваш го, делиш го на диаметъра и съотношението е точно това. Не първото число, числото е. Защо и като намерим и е на степен хикс, и като търсим диференциал, и като търсим интеграл за хората, които са учили висша математика, е все е на хикс. Айде обяснете го, нали има нали нещата се движат по случайна логика. Това са маркери за Божието всемогъщество, мъдрост, красота и откровение. Децата, когато им създадете този начин на мислене за оценка на математиката, те придобиват разбиране за Божия характер. Те схващат единството и многообразието. Както Бог е един и много, математиката, единните принципи на база презумпции в синтез на логика на всички теореми, имат хиляди и сто хиляди приложения. Физика, механика, оптоелектроника, радиовълни, теория на сигналите. Абе, каквото ви дойде на ума? Един и много. Бог е един и много. Математиката като идея, като постройка, като приложение. Единна логика в много приложения. Четете един и много. Книгата на Раш Дуни. За да разберете богословската страна, учете математика и ги сложете двете неща едно от друго. Значи, това, което мога да ви кажа като завършък, стойте близо до реалния живот и преподавайте от практиката, когато учите математиката. Кестени, шамари и броени е начална математика. Правили на дървени масички по 1 метър разстояние между страните шестоъгълна и осмоъгълна е фундаментална математика. Правили на диаспи анализ на говора на един човек
са редове на Фурие, трансформация на Лаплас и вижте на момента. Прогнозиране на една система за с вероятностно моделиране за движението в отделните канали и нейната оптимизация, това е теория на вероятностите и математическа статистика. Стойте близо до практиката и преподавайте основно от практиката. Когато въвеждате теория, започвайте с практически примери. Тези практически примери да провокират нуждата от въвеждането на дадената теория. Не започвайте, сега ще говорим за теоремата на Питагора. А квадрат плюс Б квадрат е равно на С квадрат. Започнете с Питагоровите гащи. Те са построени по същия начин от правоъгълния триъгълник. Започнете с... Закарайте детето на планината, вземете два жалона и ги поставете на различни хълми и ги накарайте го, като знае определени разстояния, да измери неща, които не може да ги пипне и не може да се качи с метъра, за да ги измери. Аз когато обяснявах математика, съм давал консултации. Винаги съм се старал да ги давам в практически измерения, да ги обяснявам нещата с нагледно. Теоремата на вложените редици. Закона за тримата милиционери. Двамата милиционери вървят в участъка. Когато са хванали под ръка и двамата третия милиционер, къде отива третия милиционер? Ако двамата отиват в участъка. Ми неизвестно и той отива в участъка. Ако членовете на една редица са между членовете на други две редици и първите две редици са сходящи, то третата редица също е сходяща. Теоремата на Кантор. Ето ви пример. Ето ви нагледното обяснение, нещо, което детето много повече ще го запомни. Изпъкнала функция. Закона на чашата с шампанското. Ако допирателната на функцията минава под чашата, то виното изсипано вътре в чашата ще се задържи. Функцията е изпъкнала. Точката на първата производна, допирателната минава под кривата на функцията. Значи дефинирането на математическата теория трябва да бъде направено чрез въвеждане, чрез представяне. Значи, другото, което е много важно, трябва да се даде връзка с наученото, с това, което се знае, да се стъпи върху него и постави и разсъждавайки върху даден практичен акцент да се изведе самата теория. Убедете се, че вашите деца са разбрали достатъчно добре това, което сте извели и обяснили. Това е много по-добре свършена работа, отколкото за зубрени 18 примера на Исус, на които им излизат отговорите. Много просто се проверява. Дайте му една задача с грешен отговор и той да ви обясни защо този отговор не се получава и защо той е убеден, че е прав. Значи, смисъла на математиката е да ви научи да мислите, да откриете Божията същност и общовалидните принципи и да ги прилагате. След това, решете няколко задачи съвместно. Не казвайте, аз ви обясних теорията, ето тук четете го, оправя се от тук нататък, вече трябва да ги знаеш. Ако не го знаеш до вечера, цяла нощ ще решаваш задачи. А ти да не можеш да решиш със същата тази теория три задачи. Или да не можеш да ми го покажеш. Това, което говорихме на предната лекция. Показаният пример е заразителен и има много по-добри резултати, отколкото новото приказки. Решете три практични задачи, особено ако го накарате да вземе жалоните на гръб и отидете на полето и решите две такива задачи. Може да стане геодезист, има опасност. Може и друго да правите, може да пущате като Галилео Галилей топчета. Решавайте приложни задачи. И ангажирайте напълно капацитета на детето. Не го оставяйте да блуждае. Това е плюс, това е възможност за неговото развитие. На последно място не забравяйте обратната връзка. Проверката е висша форма на доверие. Тестове и контроли. Преди да минете към последващ раздел. Може още.